Здравейте отново с въпроси, които са се натрупали на нашата електронна поща. Ивелин Георов се интересува от това, защо беше премахнат третия болид, който стоеше в бокса и можеше да бъде използван тогава, когато нещо се случва. Спомням си, че пилотите можеха наистина да работят с него, ако особено на старта нещо не е както трябва. Третия болид беше премахнат преди години, за да се намалят формално разходите. Мисля, че сме говорили по този въпрос. Смяташе се, че транспортирането на още една кола с пълното оборудване, сглобяването и изобщо създаването и води до допълнителни разходи, които могат да се съкратят в епохата, в която тази тема беше започнала да става актуална. В момента реално екипите разполагат с един допълнителен трети кокпит, който могат да пригодят, могат да направят отново на автомобил, но не веднага, не за старта на състезанието, ако примерно има нещо в подготвителната обиколка или по някакъв друг начин. Основната причина беше тази. Голяма част от отборите реално все пак продължават да транспортират, особено в Европа, достатъчно детайли, така че да създадат трети автомобил, но пак казвам, ако има инцидент или нещо изобщо се случи в събота, в неделя, практически няма достатъчно време от момента, в който колите излизат на пита до подреждането им на грида, нещо да се промени. Така че това беше идеята, трети автомобил да няма, по-малко разходи, по-малко тегло и така нататък, и така нататък, но нищо от това не се случва. Сега в някои инциденти някога трети автомобил наистина много помагаше. Спомняте си обаче, че създаваше някои спорове, защо е настроен за единия, за другия пилот, кой е първи пилот, втори пилот, как се редуваха в отборите, да получат евентуално възможност да използват трети автомобил, ако нещо стане. Така че толкова по темата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.